Добро утро! Епизод номер 92 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е вътрешни и външни ресурси. Много интересна тема. Твърде вероятно е в края на този епизод, след 9-10 минути, по тотално различен начин да гледате на работата си, на начина по който разпределяте времето и енергията си. В зависимост от това, кое е по-важно за вас, дали да се фокусирате върху външните или вътрешни ресурси. Но нека да започнем с това, че какво представлява всяка една от тези две категории. Естествено, на първо място, това, което е по-видимо, по-разбираемо, външните ресурси, офиса, инструментите, с които разполагате, всякакви инструменти, финансови, материални, нематериални и така нататък, всичко, което ви помага да си свършите работата или да постигнете някакви цели. И са видими и материални. Това са външните ресурси, които са извън ваш. Извън вас. По-интересните обаче са вътрешните ресурси и тук аз включвам яснотата за целите, яснота за ценностите, тонуса, здравето, въобще мирогледа, начин, нагласата по който гледате към света. Това са, нали, попадат в рамката, в категорията на вътрешните ресурси. Кое е изключително интересно? Основното нещо, което мисля, че ги различава, е, че вътрешните ресурси, колкото повече ги използвате, толкова повече ги увеличавате. А при външните, колкото повече използвате външни ресурси, толкова повече ги намалявате и изтощавате. Конкретен пример, ако един от вътрешните, да речем, е здравето, нещата, които правите, за да подобрите здравето си, колкото повече се фокусирате върху здравето си, здравословно хранене, натоварване, възстановяване, толкова повече го увеличавате. Външен ресурс, естествено, са... представете си автомобила, който карате, или къщата, мястото, офиса, където работите и живеете. Това са външни ресурси. С течение на времето, колкото повече ги използвате, толкова повече се износват. И точно обратно става с вътрешните. Нали, здравето беше така един тривиален. Примерно, колкото повече инвестирате в това да развиете вътрешен капацитет, в някакво умение, в някаква нагласа, толкова повече го увеличавате това нещо. И какво се получава реално в работата ви и не само в работата, и въобще в целия ви живот? Под една или друга форма, непрекъснато правите избор, взимате решения и резултат от тези избори и тези решения всъщност идват от фокуса ви върху външните, в това да имате или да работите, да отделите внимание на вътрешните или на външните ресурси. Интересното тук е, че вътрешните не само, че колкото повече ги използвате, толкова ги увеличавате, но увеличаването на външните става през увеличаване или през работа с вътрешните, а не обратното. Тоест, в материалния свят резултатите, които забелязвате около вас в материалния свят, са благодарение на работата, която сте свършили във вътрешния си свят. И нека да ви дам още един друг пример. Тогава, когато да приемем, че имате работа, която не харесвате, т.е. работите за да, само заради заплащането, да речем. Т.е. вие се фокусирате върху придобиването на външни ресурси, и това нищо не ви дава вътрешно. Тоест, ходите на работа, придобивате, получавате заплата. Или пък дори ако не ходите на работа, бизнесът е ваш. Тоест, ако работите само за да станете по-богат, нали, повече пари да имате, всъщност това е фокуса ви върху външните ресурси. И тогава, тоест, едно работите заради придобиването на външни ресурси, някакви материални, нематериални активи. Това е като едно непрекъснато, може да бъде, едно непрекъснато хамстърско колело. И обратното, ако речем, че искате да се фокусирате върху това да придобиете, да речем, някакво умение, или да се насладите на това, което имате, т.е. да се научите по какъв начин да се свързвате с... Ако щете, тук малко така езотерично, като че ли се едно някакъв езотеричен завой се заформя, но
нали, говоряки за вътрешните ресурси, но замислете се какво представлява ученето или обучението, което човек прави до 17-18 години официално, нали, а пък неофициално, естествено, това си е цял живот. Но ученето всъщността си представлява придобиване, увеличаване на вътрешни ресурси, т.е. знания, умения, нагласи. И когато изцяло се фокусирате върху, да речем, ученето или както повечето хора, да речем, до 17-18 години или малко по-късно прекарват в учене, всъщност се фокусират върху това да увеличат вътрешната си ресурсност, което е добро начало за след това, за целия живот, за цялата работа, с която има да се справят след това, всъщност по правилния начин, т.е. отвътре навън да изграждат, т.е. от добро вътрешно място да изграждат вътрешния си свят, отколкото обратното. Обратното като че ли не е много добра рецепта. Но може би това се получава в реалността, къде, ако правите одит на вниманието си, върху кои ресурси и когато говорим за ресурси, всъщност може би по-скоро, особено за вътрешни ресурси, т.е. яснота, свързване с ценностите, като че ли то по-скоро е ресурсност, т.е. не ресурси, а състояние на ресурсност. Тогава, когато сте в това състояние на ресурсност, когато подредите нещата, които са не зависят от външния свят, тогава като че ли всичко започва да се нарежда. Тук скоростта е малко по-бавна, си давам сметка, но вие знаете от предишните епизоди, че тези епизоди ги използвам за това да разбера какво мисля по всяка по различните теми. Така че, очевидно, и по скоростта мога да се. По-бавната скорост ми подсказва, всъщност, че това е по-неизследвана територия. И до голяма степен се свързва и с основния модел и основното нещо, за което непрекъснато говоря, а именно, че модела от фрустрация към мотивация, че основната точка на вниманието, на където има смисъл и така, енергоефективно да насочите мислите си, да промените вашето отношение към света, вашето отношение към работата, въобще да промените себе си в някакъв аспект, а не да захабите да променяте хората около вас. И така, това е. Вътрешни и външни ресурси. Това е, може би, на осмата минута. Ако, нали, аз винаги ви питам с какво си тръгвате и как ще го използвате. И тогава, когато ви питам с какво си тръгвате, нямам предвид кое е нещо, което сте чули, а по-скоро нещото, което сте открили или пренаредили след като сте чули и видяли нещо от тези епизоди. Така че това е истинското учене. Тогава, когато чуете някаква теза и пренаредите разбирането си, нагласата си, философията, мнението за нещо, и има нещо ново. Тоест, по същество и това е природата на ученето. Да добавите нещо ново към това, което вече знаете. Това е в същината си процеса на учене. И така, две неща накрая. И тези две неща, естествено, карам ви да си ги напишете. Кое е най-ценното нещо, което се взимате от този епизод? И взимате не като идея, която просто чувате или виждате, а нещо, което след като се замислите по темата за вътрешните и външни ресурси, като всъщност вътрешните, колкото повече ги използвате, толкова повече ги увеличавате, а външните точно обратното. В какво се заслужава да прекарате по-голяма част от времето и вниманието си? Особено ако управлявате хора или особено ако управлявате компания, върху какво се заслужава? Това е. Това е за днешния епизод. Каня ви да може да оставите ревю в YouTube или там, където ако слушате на подкаст. И така.
Хубав ден ви пожелавам.